На гръцкото море трагикомедия за царе. На гръцкото море се сбраха българе, разпънали шкембе като бойно каре, салфетки в ушите, че вятър бере, а дядото Киха да беше балчикебе. Лютата ракия си наливат с мерак, без етикет, но с ритуален шамар. След първата чаша сънливо добре, след третата бягат към близкото дере. Чичо си пере гащите зад таверна, а до него леля с манджа също модерна. Казва и келнерът, той е гювече, а тя му отвръща, служи и сиренце чиче. Малкия крещи, гледай, мамо, море, но бърка пюрето с това, дет снесе. Баба се спъне, дядо се спече и всичко завършва с мощно «Кво вече?». Комарите точат от нашите дърме, а тялото вика «Искам си спане!». Обещаха им рай, получиха сране, но кефът е пълен, щом има салтанат и мляне. На финала песни, чалга и жар, българе сме и на хаос сме цар. На гръцкото море без стил, но с ремарке, сме звезди на абсурда, без грам срам от клише.